Европа ври. А ние, българите, отиваме подобно на Втората световна война в самоубийствен акт. Ще плащаме репарации, ще загубим територии. Ако ние, българите, нямаме самосъзнание да се събудим, да приемем този важен ден, който не е само за еврото, то е за България, за нашата независимост, за нашия суверенитет. Българи, събудете се! 35 години ни мачкаха! Какво ни унищожиха? За мобилизаторове, за оръжия! Не е ли това най-важно за България? Ние сме потърпевши и ние сме пострадали от този Евросъюз да си вземе своето, да бъдем отново твърди. Защото ако днес умекнем, ако днес не се противопоставим, те ще ни смачкат. Има всякакви идиоти в този парламент, кинопетковци, които казаха, че България може да бъде тежия инструмент, те да живеят добре. Топли острови нямат български номера. Те ще ни продадат, ако няма историци, патриоти, българи, които да им пука, тази държава е загубена. Днес е ден на разделението. Ако ние предадем тази битка, България умира. Ако ние сме малкото камъче на фона на световните процеси и ние на това малко камъче променим нещата, България ще бъде герой като в Първа световна война. След това България е пречупен гръбнак. Ако ние победим, какво следва? Отговорете ми! Ако ние сега победим в цяла Европа за нашия говорят за Унгария, ние ще бъдем символ на Европа! Ще бъдем най-силна държава в Европа! И ако вие позволите, тези скъпаняци, ако позволите да ви смачкате интелигентни българи, нашите деца, нашите внуци ще плащат. Ако ние позволим, пред нас са много важни геополитически събития. Света се променя. Големите камъни. Ние сме малкото камъче и за тази битка за еврото, не само за еврото, за суверенитета, за фрагменти от счупена България. Ако ги съберем, ако всички се обединим, един ден България ще споменат като велика държава, дала кирилицата, дала историята на половината Европа. Да, нека да гледаме каролинския модел, не ни пука. Но ние сме предешли православието и в Русия, и в Източна Европа. И затова България е велика държава на 1300 години. Събудете се! Стига сте спали! Стига сте спали! Събудете се! Хора! Да ни пука за нищо! Събудете се! От нас зависи! А не от тези покупци там! Неграмотни, екотични, тъпанари!